Според брата на починалата жена Иван Палевски, сестра му е била здрава. Дни преди да постъпи в болницата обаче е имала силна кашлица. В смисъл, кашляше си 5 дена. Не знам защо пише навсякъде, че 3 дена е лъжила там. По моите сметки са 5. Роднини на бременната жена твърдят, че са взимали лекарства, изписани за нея с рецепта, докато тя е била в болницата. Не знам защо отричат, че не са карали да ги взима лекарства там в болницата. А доколкото разбрах, не е такова разрешено ли, не знам. Взимете лекарства, ети рецепта, взимаш и какво да правиш. По думите на личния лекар, доктор Димитър Джупанов, пациентката му е трябвало да постъпи в болница още в петък. На определена възраст бременността е рискова и ред други неща, но значи, обикновено нищо не става само по една причина. В случая има поне 4-5 причини. Поне 4 рискови неща плюс COVID. Тази сутрин в Благоевградската болница спешно започна вътрешна проверка, която ще установи има ли лекарска грешка. Мисля, че е направено всичко възможно, за да бъде лекувана и спасена жената. От момента, в който я приехме в болницата, в акушеро-гинекологичното отделение, бях там. Жената беше приета веднага. Предвид тежкото ѝ състояние, веднага я насочих към реанимация. Това се случва в понеделник, във вторник на обяд. Предвид влошаване на състоянието, беше организирана и направена лекарска комисия, ЛКК, която да така обсъди диагностичния лечебния процес. Резултатите от проверките ще станат ясни до 3 дни.